Аз като съм била на 3, това не го помня, но майка ми разказва как съм се катерила по краката и така. И съм казала, хайде, няма време, трябва да ходим да пея. Голяма травма. Явно от минал живот имам травма с това, нямам време, защото постоянно това ми е проблема в главата, че не, за нещо не ми стига времето. Вземате Озимпик, за да слабеете. Вярно ли е това? Не. И... Bullshit. I call that bullshit. Байпеш от някоя си измислена медия си позволява да оттъпва целият ми труд, който аз съм свършила и да каже един вид, да бе, да бе, тя е отслабна, но с Оземпик. И това е много гнусно. По-малката ти сестра, тя как реагира на това, на еуфорията? Аз когато влязах в X-Factor, тя беше на 5-6 и я водя в мола и тя... Аз питам, извинете, колко струва тая шапка? И тя застана до мен и каза, пък сестра ми е Дарина Йотова от X-Factor, познаваш ли с нея? А, това е кака ми! Моята кака! И аз бях така през цялото време, спокойно. Chill out, girl, it's fine, it's fine. Нали, не е нужно всички да знаят коя съм, за какво става въпрос. Е, като ще правиш това, прави като хората. Бе, глупости! Някой друг да си я прави като хората. Аз искам да я направя като на Дара сватбата, няма да я правя като на хората сватбата. The Voice Cast с Мари Никол. Здравейте и добре дошли в най-новия епизод на The Voice Cast. Днес сме тук с огнената Дара и ще си говорим малко повече за нея. Не толкова като за изпълнител, като артист, а по-скоро за човека Дара. Здравей, за живота. За живота ще си говорим. Айде най-накрая. Как си ми кажи първо? Много съм добре. Малко ме удря съня, когато навън е толкова дъждовно, но пък като те видя тебе ми става по-добре. И тук в студиото като цяло вече се чувствам доста по-добре. Трябваше да ти приготвя нещо за закуска, обяд, един брънч, да си спреднем, ама аз тък му хапнах и някак си доста егоистично от моя страна не помислих за теб. Не, не. Друга път ще ми кажеш, ще си направим нещо заедно и ще си донесем тук на масата. Добре, а ти да не си пак на житния режим нещо? Не, не благодаря. В момента съм си на калориен дефицит, но аз постоянно съм се нагласен, чувство, че само това правя. Това ми е начинът на живота всъщност, не е някаква диета, която спазвам от време на време, така че. Добре, как се чувстваш по този начин? Ето преди малко с тебе тук си коментирахме едни ASMR видеа. Между другото, твоето видео просто, не знам, изби рибата. Ох, ако мога да почна да правя само ASMR видеа в YouTube, ще бъде също жестоко. Аз съм голяма фенка. Но кой има време за това? Плюс това, ако правим ASMR с храна, примерно, ние при малко си говорихме с тебе, няма как да се спазвам режима. Добре, искаш да ми кажеш, че не ядеш бургери, не ядеш пици, не ядеш дюнери. Значи, пици ям от време на време, бургери и дюнери не. А какво ядеш? Ами какво яде Дара? Има и други неща, освен junk food. Чакай, сега ще разкажа. Да, много ми е любопитно. Всъщност, аз от вече 2 години почти не консумирам месо, млечни продукти. Захар също. Сега... И то не остана. Яйцата не мога да ги махна изцяло, но и тях не ги ям всеки ден или през ден. Може би през седмица и малко решавам да се направя, понеже аз съм голяма фенка по принцип на яйцата, mm-hmm, във всяка една форма. И аз много обичам яйца. Но и я много повече соя, бобови продукти, салати, много зеленчуци и плодове, много вода. Всъщност аз и фаствам, освен че съм на калориен дефицит, който ми помага всъщност. Защото когато си наложиш фастинга и свикнеш с него да не ядеш определени часове, това ти е половината от деня, който пък ти помага и за режима, защото не включваш закуска или брънч в деня си. Аз ям чак в 1, 2, може и 3, зависи от ангажиментите ми. Ако видя, че след 2 трябва да съм някъде и да върша нещо до примерно 6, ще се погрижа за себе си и ще ям по-рано. Примерно ще ям в 12:30 или 1, защото все пак трябва да съм сита, за да имам енергия и да не се случи така, че от нямане на време и от това да си следвам пък перфектно режима, да не ям цял ден и да се върна вечерта и да изям
половин маса живо. С... Да, половин маса с някакви неща, после ми е супер тежко и така нататък. Общо взето гледам, не съм много стриктна, но на мен ми е лесно един път, когато влезеш в този ритъм, да броиш калории, да готвиш храната си, да я разделяш по кутии за дни и така нататък. Това звучи много стряскащо и може да звучи като нещо, до което ти няма да имаш време, но ако един път си го наложиш, повярвай ми, ще имаш, ще ти остава, защото ще го вкараш в твоят ден. Примерно, аз дори да нямам за някой ден храна, ставам сутринта рано към 7 ще стана, ще си направя няколко бързи неща и те не отнемат време повечето пъти. Така, абсолютно съгласна съм с теб, още повече, че вкъщи имам един такъв хубавец, който реално цял живот е на режим и по този начин. Wow. Аз, честно казано, не бих могла да изтърпя. Аз не знам каква е тази воля от вас, макар че моя режим, без да искам, е може един вид фастинг, тъй като аз по-рано от 12:30 всеки ден не ям. Не всеки път имам време дори да обядвам и най-често се случва положението, в което цял ден не си ял, накрая се прибираш и да, ходилника е твой. Смятам, че не е много... Не е здравословно, със сигурност. Не е здравословно е, но пък и непрекъснатото лишение за мен също не е окей. Аз имам доста неща. Не взимай погрешно думите ми, като кажа калориен дефицит, защото 400 грама бейк ролс са ти... Даже не знам да 400 грама или 80 грама. Колко е бейк ролса, знаеш? Да кажем определен снакс. Да, да. Давам бейк ролс, защото съм го гледала него. Той има около 400 и не знам си колко калории в цялата паковка. Mm-hmm. Това си почти цяла една купа с боровинки. Давам ти просто някакъв по-засравнение. Mm-hmm. Ти колкото се опитваш... Не знам колко гладен да си да можеш да събереш ти специално като жена, тия всички боровинки да ги изядеш наведнъж. И всъщност, какво е за... Това е. Какво можеш да изядеш за 400 калории? Това са толкова много различни неща. Примерно, аз ако ти направя мое ястие, което е 400 калории, ти няма да можеш да го изядеш цялото. Mm-hmm. То просто ще бъде толкова много хранително. И толкова хранително, mm-hmm. наяждащо, че ти ще се наядеш. Така че аз и да ям 1400 калории, 1200 калории, дори аз не се чувствам гладна. Чувствам се супер, даже по някакъв път не мога да си изям храната. И на сила трябва да продължа да ям, защото все пак трябва да стигна до тия калории. Защото по-малко от това, още по-малко от това, да кажеш, аз ще гладувам, няма да ям по цял ден, нали, в което ти не го правиш умишлено, но mm-hmm. така се случва при теб. Ще ям само вечерта, това пак няма ти помогне да изгубиш килограми. Така е, абсолютно. Да. Не, трябва да има със сигурност режим, трябва да има постоянство, най-вече дисциплина. И да искаш да. Всъщност да го правиш това нещо, защото насила не става. Ами да, но трябва понякога път да изискваш воля от себе си. Със сигурност, аз мога да кажа, че съм свикнала, но дали има моменти, в които аз искам да се подхлъзна и изобщо да не следвам режима, да, има. Но когато влезе волята и си кажеш не, ти знаеш какво искаш и се устремиш към него, вече че е много по-лесно да се настроиш. А допълнително с това тренираш ли? Да. А ти всъщност аз какво тренираш? И във фитнеса, и танцуваш и се движиш. Да. Въпреки това, нали... Всъщност един път тялото ти като свикне с тия движения малко по-сложно става. Смятам, че едни... Айде сега тук да не се правя много знаеща, но поне едни 80% от всичко, което се случва с тялото ти е храна. Основно храненето. Защото ти можеш да тренираш по 7 пъти в седмицата, обаче ако нямаш правилен режим, няма да видиш толкова добър резултат. Може да видиш нещо си, но няма да бъде... Ако си стриктен, даже 15 дена с един режим, веднага ще видиш разлика. 15 дена. Mm-hmm. Съгласна съм с това. И много от хората, които започват да тренират, които от утре започват да тренират, като отидат в залата, например, и искат веднага да видят някакъв ефект, обаче ти само с 2-3 пъти посещение на грешни зала, очаквания. Как да това може да е много разочароващо за човека. Не трябва да има такова очакване към фитнеса и да си даде време. И аз съм виждала как много хора се отказват. Влизат, стъпват 2-3 пъти и си казват, ами не, аз очаквах поне
половин кило да сваля, ама то... Но те са много критични към себе си и много бързо искат да видят резултатите, а трябва постоянство. И нашето поколение знаеш, че ние всичко правим много набързо. Примерно аз вече започнах да водя разговори за моята сватба и обсъждахме какво ще е менюто. Те казват, ще има предястие, ще има основно салати алабала. И аз им казвам много хубаво, обаче аз съм почти сигурна, че всички наши гости са като нас и сядат и ядат за 15 минути и нямат никаква култура на хранене да седнат на маса и да ядат 3 часа. Толкова много да издържат на масата, да хапат толкова дълго време. Защото ние сме готови за 15 минути да изядем всичко и просто да си ходим. Но както и там трябва да се научим да се държим по определен начин, да имаме етикет, да имаме време, да се дадем време, да се наслаждаваме на вечерята, да се насладим на фитнеса, да не се съдим веднага, че нещо не се е получило и че веднага не виждаме резултат, да. А да сме достатъчно търпеливи и спокойни, за да може да се случи. От едно известно време се въртяха така в интернет пространството и по жълти медии, сайтове и каквото щеш, едни новини, че сега е много популярно сред изпълнителите, имаше и конкретни имена, сред които съм срещала и твоето. А, моето? Да, че вземате Озимпик, за да слабеете. Вярно ли е това? Не. Bullshit. I call that bullshit. Значи, това съм го казвала и сега пак ще го кажа. За себе си, особено. Аз съм толкова отворен човек и вие може да ми видите сторитата. Не винаги качвам какво ям, но доста често съм качвала какво ям, mm-hmm. какво готвя, как тренирам, как се движа. Когато един човек не може да е толкова постоянен и няма тази воля да тренира, винаги може да оплюе другия човек, че той е взел нещо, за да му помогне да отслабне. Не, аз не бих, защото съм здрава, защото мога да отслабна лесно, моят метаболизъм е много бърз, аз съм трениращ човек, активен, храня се уникално, имам такава привилегия да мога да си позволявам хубава храна, която даже и да си готвя. Mm-hmm. И аз не казвам, че Оземпик е нещо лошо, със сигурност помага на много хора, които наистина им е сложно да отслабнат по друг начин. Върши работа за такъв тип хора, но не и за хора, които не им коства толкова много, за да отслабнат, честно казано. Примерно, аз не би започнал да слагам нещо в организма, което Оземпика действието му е, че ти потисква глада. Да, апетита. Апетита. Mm-hmm. Аз имам достатъчно силна воля, че да мога да си притисна апетита. И не ми трябва, не ми е необходимо. Но пък много се дразни на тия неща, защото някой си, байпеш от някоя си измислена медия, си позволява да оттъпва целият ми труд, който аз съм свършила и да кажа един вид: да, бе, да, бе, тя е отслабна, но с Оземпик. И това е много гнусно от моя гледна точка, защото наистина съм минавала през лишения и тренировки. Не казвам, че вау, много ми е сложен живота заради тези лишения, но казвам, че не е толкова лесно да го направиш, се изисква много воля. И когато видя такива хора по такъв начин да се изказват, знам, че това цялото идва от завист. Напълно е възможно и да е това, и просто да има някаква провокация. А пък може и Оземпик си има типични неща. В смисъл, ти можеш да видиш Оземпик фейс, не знам ли си виждала. От тук много започват да се изсмукват, започват леко да повисват, защото кожата, когато нямаш вече месо, на какво да се държи тая кожа, тя започва леко да увисва. Както и в тялото. Забелязва се много. И другото, което е, смятам, че много от хората, които са взели Оземпик, те отслабват по този начин, но не тренират, при което мускулите им отслабват и те стават едни турби. Едни турби. То става само някаква мазнина телесна, която се тресе и няма мускул, защото ти не се храниш, не тренираш, за да го имаш. Така че има белези, по които да се разбере, но какво ви кажа? А добре, как всъщност преживяваш ти
жълтите новини, или хайде от началото, от момента, в който така започна да набираш популярност, да ставаш известна, влияело ли ти е някога това? Притеснявала ли си се да не излезе нещо, което може да засегне твоите близки хора, роднини по някакъв начин, или да се притеснят за тебе, както много често сме срещали? Еди, кой си в катастрофа тежка от такъв тип, и докато не се свържеш с близките ти хора, те изпадат в някакъв ужас, когато видят подобна статия. Ти си от доста време в шоу-бизнеса. Как реагираш на тези неща? Аз обикновено не чета статии и те не достигат до мен. Аз не използвам особено много Фейсбук. Използвам си Фейсбук страницата, запоствам някакви неща, но Инстаграм е главното приложение, което използвам. И при мен не достигат жълти новини. Mm-hmm. Аз не ги виждам. А, добре. Мога да ги чета. Ако твои близки попаднат на тях, или не се ли е случвало някой нещо да ти изпрати? Те са достатъчно близки до мен, за да знаят, че всичко е наред и че аз съм добре. И винаги може да ме потърсят и да ме питат какво се случва, но обикновено те са се научили, както бях на 17, че повечето неща са измислица. Даже по някакъв път се напрягам, ако някой от близките ми каже, прочете ли за този какво си е написал. И аз съм така, човек, ти знаеш, че за мен не са истина тия неща. Защото вярваш, че на някой друг известен човек, простите, които пишат за него, ще бъдат истина. И така, общо взето съм ги научил, че това е, така, как да се каже, разказах им метода, по който всъщност жълтите медии печелят пари. И те рязко се успокоиха и спряха да ги четат. Защото кликбейта... Ще ги докарате до фалит тези жълти медии. Кликбейта всъщност води до много неща. Между другото, смятам, че преди години, преди около, да кажем, 15-20 години, когато интернетът те първа е стартирал, тогава всички таблоидни такива жълти медии са били супер успешни, защото ти нямаш... Факт. Няма как да се докоснеш до този човек, да видиш какво му е ежедневието, какво прави. И всичко, което ти насажат от медията, ти автоматично можеш да го повярваш. Докато сега светът е толкова отворен, имаме TikTok, Instagram, всякакви социални мрежи, постоянно си качваме ние сами, като хора, които другите имат интерес към нас, те постоянно могат да видят ние какво правим всъщност. Така е. И как се движим в ежедневието си. Така че не би трябвало да работят тия жълти вестници. Не смятам, че хората на нашата възраст се връзват на тях, но със сигурност майките ни може да повярват на нещо. Да. А искам сега да те върна малко към детството ти, да ми разкажеш какво дете беше Дара. Детство мое. Да. Ами откъде да започна? Ми от... яслата. Добре, започваме. От яслата помня само зелена врата. Това е входа на яслата. Нищо друго не помня. Помня някаква специфична миризма на някакъв препарат за плочки, явно. Понеже съм била много близка. Не е било чисто. Било чисто и аз съм била много малка и явно това е нещо, което съм усещала през цялото време. И вратичката, защото мама ме взимаше оттам. Нали? Това е. Добре, обичаш ли ходиш на детска градина? Мисля, че не знам ли съм обичала, но нямах проблеми с това нещо. Всеки ден имаше един прозорец на детската ми градина и с мама се разделяхме оттам. Си казах чао, тя ме питаше какво да ти купя, като да те взема. А, така. Да, и обикновеният отговор мисля, че е било сигурно вафличка, нещо от този тип. Ето, аз много се забавлявах. Тя Дара си е взела времено дозата на вафлички, на сладко и тя сега за това е на калориен дефицит. А майка ми, като е била времена с мен, ми казва, че е яла само вафли и луканка. И баща ми я прави яйца, за да яде нещо друго. Така че... аз нямам нужда да ям тия неща сега вече, но по някой път на мен много ми седят вафли. Добре, как озъптяваш този глад? Или си позволяваш пък, да кажем, една вафла? Просто, ако ми се яде вафла, се взимам протеинова вафла и на третата хапка вече хични ми се яде, защото аз не съм голям фен на сладкото. Те дори да са без захар протеините вафли, пак са с някакъв друг посладител, който е супер сладък. И аз на третата хапка съм не благодаря. Вече. Така че по този начин. Детството ми мина супер забавно. През цялото време бях навън, аз имам по-голям брат, с който съм прекарала всяка една секунда. Благодаря ти, че го каза. Това ще е един от въпросите ми. Да те питам, Дара има ли братя, сестри,
какво е семейството какво и голямо, малко, какво става, защото искам да ти кажа, че на един от концертите ни дойде едно момченце при мен и каза, аз съм брата на Дара. Момченце? Момченце. Ма той е мъж, бе. Малко момченце. Малко момченце. И си викам, няма как да не те питам, защото има някакви такива неща. Да, едно момченце дойде и ми каза, аз съм брата на Дара, чакам не. Я тук сега, понеже беше вътре бекстейдж, разбираш ли, аз вече бях готова да му повярвам, че той е брата на Дара. Аз имам по-голям брат, доведен брат и по-малка сестра. Сестра ми е на 15, лятото. Абе, ти си виждал, мисля, че семейството ми на един от концертите. Ние сме доста хора. Аз съм виждала само майка ти. Вау. Или поне тя най-запомняща се, не знам. The queen! Let's go! не, имам по-голям брат. Имам сестра, която е на 15 и много се гордея с нея. Много е голяма. Когато я сънувам, всъщност, аз винаги сънувам голямата й версия и бебе версията й. Не знам защо така са разпределени двата образа. Но може би, защото е много е странно. Аз все още си я спомням как е малка в момента, като я видя, няма нищо общо и за мен е много странно. Предполагам, че нашите родители не виждат по същия начин и мога да кажа, че weird as fuck. Не знам ти дали имаш по-малка. Така, имам по-голяма сестра. Аз съм малката. Да. Тя обяснява ли ти го това нещо? Да, то няма нужда да ми го обяснява това нещо, защото то си личи по поведението на всички. Просто аз съм малката и това е. Малко дразнение също. I'm the baby. Да, тя вече малко и е писана всеки път, като ѝ кажа, мале, колко си висока, и тя всеки път, оф, да, разбрах това, разбрах вече. Да, но пък и аз го усещам това нещо към по-малките ми братовчеди, към племенника ми в момента и просто... Братовчедите на колко са? Ами с по 7-8 години по-малки от мен. Окей, значи 14-15 този да, тип значи и вече стават... Как израстват. Да. Да. Странно ли ти? Да. Много ми е странно. Да. Онзи ден гледах братовчетка ми, понеже тя е в театрален състав. Я гледах на сцената и вече в една такава по-женствена роля, с една нощничка такава, малко по, нали, ерути... Да, секси. Такава беше самата роля. И я гледам и си казвам, боже, аз го държах това малкото бебенце, едно къдрав, корошав, куманичко. Изведнъж тази жена пред мен на сцената, вау, това просто е... Да, не знам. Малко флипва мозъка в един момент. Флипва и е и много красиво, между другото. Да, да красиво. Виждаш живота, който израства пред теб и начина, по който се развива. Готино е. Да. А сега имам и племенник. Брат ми има... Също. Така ли? Племенник, да, сестра ми има... На 7 е вече, племенника ми. Вау! Да. Моя на 3 месеца. Много е малък. Ох, много бързо ще мине това време, да знаеш. Знам, аз нямам време да се връщам във Варна и ми е много гадно. И аз, между другото, първите 3 години от живота му бях супер близо до него, бях нон-стоп до него и като дойде време да дойда насам към София и да съм си нон-стоп тук, аз се чувствах, се едно ме отделиха от моето дете. Той е в Поморие при сестра ми и... Така нямаме много често срещи, но пък като ги имаме са си така доста пълноценни. Така че разбирам и... Така са кариеристките отиват в София. Големите кариери. Да. Ами, добре, ученическите ти години мисля, как се стекаха? Това е най-голямата цена, която може да платим в кариерите си и да сме далеч от семейството си. Да, и... Не смятам, че цената е лично пространство, това, че нямаш толкова много време, не по-скоро, това, че си далеч. Далеч, да. А имало ли си моменти, в които, като си тук, и нямаш много възможност да се връщаш и да бъдеш близо до тях, или поне в началото, от такива моменти, в които си казваш, боже, аз съм тук, отделена съм, правя някакви неща, обаче ако утре с някого нещо се случи и не си прекарал това време, което всъщност е толкова ценно да не си с него, аз какво правя. Някакви такива обвинителни състояния, защото аз съм имала един месец в началото, като бях тук и още се адаптирах така горе-долу. Въпреки че аз това съм си го искала, още от дете си знаех, че един ден ще съм в София и там ще бъда просто. Не знам, така беше програмирана главата. Но в един момент си казах, почнах да се обвинявам и си казвам, аз седа тук, правя някакви неща за себе си, пък близките ми са там,
ако нещо стане утре с тях, някаква дупка, не знам, някакъв период просто. Не, това смятам, че е напълно нормално да го изживяваш и да минеш през това. Аз смятам, че всеки един човек, който се е отделил по някакъв начин от семейството си, има, как се казва, отговорност към семейството си, и то е напълно нормално. Всеки един носи някаква отговорност за семейството си, въпреки че знаеш, че не си длъжна, но все пак чисто морално седи в главата ти. Но смятам, че трябва да следваме пътя и сега ние е времето да сме много силни в кариерата си, защото все пак и двете в някакъв момент, че искаме да станем майки. Това според мен е момента, в който ти можеш малко да се починеш и да се върнеш при семейството си, където знаеш, че ще се чувстваш в безопасност. Така е, в една хармонична среда. Да. Дай Боже да е, нали, такава, защото не всички семейства са толкова хармонични. Да, и аз с такива мисли горе се опитвах да разсея другите и да си кажа, че в крайна сметка всеки има един път, който трябва да си извърви. Не можем нон-стоп да сме си в зоната на комфорт. Отделянето е трудно, да. Майка ти как прие отделянето? Ами майка ми, смея да кажа, че е окей, тъй като първо го изживява с сестра ми по някакъв начин. Да. После вече, нали, и с мен, може би с мен да е една идея малко по малко по-трудно от гледна точка на това, че ние с сестра ми имаме и по-голяма разлика. 9 години всъщност ни е разликата. И точно тя се адаптирала отново към това, че имаш малко дете, пак някой вкъщи и така. И след това отделянето като че ли и на нея беше малко по-криво. Да, според мен жените изобщо не са подготвени за това, че в някакъв момент трябва да пуснат децата си. Никой не ги подготвя за този момент. Mm-hmm. Когато дойде това отделяне и че ти си друг отделен човек, друга планета. Да. Че при теб се случват съвсем различни процеси и е много тъжно. Всеки път, като се замисля за това, ми става тъжно, защото примерно аз знаех, че като се отделях от майка ми, толкова много исках да дойда в София, че просто нищо друго не ме интересуваше и си мисля, че тя просто иска да ме държи в къщи и да не ме пуска. И като попораснах и като се замислих аз един ден, като имам деца и те като пораснат, аз съм си дала целия живот за тия деца. Малко егоистично звучи сега, така като го кажа. Целия живот се даваш за децата и накрая те се заминават и то е някакси нормална реакция, че ти си оставен в една празна къща сам, нали, цял живот там ти е бил фокуса и изведнъж този фокус просто изчезва и ти оставаш сам и смятам, че е доста страшно за тях. В техните глави. Абсолютно е. Съгласна съм. Аз също като теб в началото супер много исках да се отделя. Аз нямах търпение просто да го направя и в един момент нали си казвам, изпадаш в някаква дупка, пък не знам, обратния ефект се получава в съзнанието. Да. И сега и като се отделих и така от племенника ми, колко много бях свикнала с него, изведнъж като дойдох тук и просто някаква празнина. Но си адаптираш. Някакъв период това така си очумява, нали? Като всичко останало. Искам сега да ми кажеш, Дара, като ученичка, каква беше? Ами, като ученичка бях доста дива. Значи не се е променило много положението тогава. О, не, всъщност доста се е променило, но добър аспект. Не, че тогава съм била лошо дете. В никакъв случай винаги съм имала супер много енергия в себе си. Аз съм била в музикалното училище, където първата смяна до 9-ти клас, всяка една смяна беше първа. Ти нямаш друго, освен първа смяна. Само първа смяна. И от 9-ти клас, само втора смяна. Само втора смяна? От 5-ти до 9-ти клас, само първа смяна. Стига толкова. Не знам. Ние в моето училище се сменяхме един месец. Първа един месец, втора един месец, първа един месец, сигурност... втора. Ужас. Това също може би не е добър вариант. Аз харесвах това, че съм само първа смяна, защото аз ставам много рано по принцип и имам тогава много енергия. Фокусът ми тогава е доста по-добър. Докато стане ли 2 часа и трябва да върша нещо, аз съм вече като някакво гумено мече. Изобщо не мога да се съсредоточа и това беше сложен транзишън, обаче така да исках да разкажа. Музикалното беше изключително място за мен. Като човек на изкуството, защото там не се чувстваш странен. Навсякъде другаде може да се почувстваш странен,
можеш да бъдеш съден за това, който си като артист, защото ние сме много... Не влизаме много нормално във всяко едно общество. Всеки си има много особен характер, специфики. Имаме... Примерно, странно ще ти бъде да бъдеш 8 часа с някакъв човек, който препява през цялото време. Ти ще се изнервиш в някакъв момент. Yeah. Докато в музикалното беше нормално това нещо да се случва. Хора да се тропат постоянно някакви ритми на чиновете. Тези неща, ако бях в друго училище, щяха да са cancel. Така че си прекарвах чудесно там. Цялата среда беше прекрасна. Това, че като се разходиш по коридора, чуваш всякакви инструменти. До теб си с балерини, тук са художници и изобщо целият свят, цяла една вселена е музикалното. Извън него са нормални хора, влизаш вътре и всичко е нормално излиза. And it's fine. And it's good. Прият си. Нямаш проблеми. Добре, а кога всъщност... Ето, учила си в музикалното, кога всъщност реши да се занимаваш с пеене? Изобщо кога откриха, че можеш да пееш? Кой го откри, майка ти? Какво? Да, също ще разкажа. Всъщност, аз като съм била на 3, това не го помня, но майка ми разказва как съм се катерила по краката и така. И съм ми казала, хайде, няма време, трябва да ходим да пея. Да, нямам време, трябва да пея, запиши ми да пея, нямам време. Нещо, голяма травма. Явно от минал живот имам травма с това, нямам време, защото постоянно това ми е проблема в главата, че не, за нещо не ми стига времето. От 3 годишна, щом съм го казвала. И така, през цялото време съм ми напомнила, че ако обичаш, тога, тече, да. Трябва да ходим, трябва да върша работа. След това, директно, като вече това, като си го спомням, директно ми казах, вижте, аз там певица, трябва да пея, да ме записваш на пеене. Вече съвсем сериозно ти говоря, няма къде да бягаме. Това вече на колко? На 5, примерно. В смисъл тогава, 5-6, тогава вече помня как си обикалям детската стайка или има как си пея. Слушам, примерно... Какво си пяла? Анелия. не знам, някой си, смисъл. Тогава имах доста интересен вкус за музика. Общо взето каквото ми се пусне по радиото, но и аз сама сменях радиото. Много поп-фолк. Мен Лара и CDC също. Изобщо не разбирам как така станаха нещата, но това бяха тези фолклор... два жанра, които хищ не се харесват един друг, много така добре вървяха в моята плейлиста. Изведнъж просто училището, което беше до нас близо, беше на 5 минути пеша и имаше музикална паралелка, където имаше профил и народно пеене. На майка ми беше супер удобно. Тя искаше да ми даде тази основа. Аз много исках да бъда поп-певица с много интересни, шарени, бляскави дрехи и с танцори. Ами, до някъде се е избъднало. Да. Не, абсолютно. В смисъл не знам кое от това не се е избъднало. И сега като сложа паетите за коледните партията и стават бляскави костюми. И има и танцори. Е, няма как без танцори, така че мога да кажа, че сме си там направо. И на време се случва всичко, между другото. Доста на време. Да. Не си се изтървала момента. Не смятам, да. Просто някак си от много малко, като съм гонила тази цел, има и предвид, че вече около 8 аз съм забравила точно това каква певица съм искала да стана. Вече не съм имала представа. Просто но фокусът ти е бил пеенето. Искала си да бъдеш певица. През цялото време съм пяла. И към 13 годишна спечелих една много голяма стипендия, която за мен тогава ми даде цялата свобода и независимост. Не цялата, но ми даде доста свобода и независимост. Тогава аз имах свои пари, с които аз мога да ходя да си купя на някоя чанта или някъде храна. До това сме стигали. Усетих какво е да си независим. И знаех, че много исках да бъда независима, да започна да си печеля пари сама, да мога да се гледам сама. И наистина си правя това, което искам, това е да правя музика и да бъда в София. И тогава казах на майка ми, че когато стана на 16, отивам в София. И тя естествено ми се изсмя. И ми каза, никакъв шанс, като станеш на 18, тогава ще ходиш където си поискаш, тогава си вкъщи. Обаче така
паралелно с това аз много исках да уча и актьорско майсторство. Ходих в школа във Варна. Обеждавах майка ми, че вече не искам да се занимавам с музикалното във Варна. Искам да се преместя в актьорска школа. Даже бяхме намерили различни училища и тя ми каза абсурд това също. И аз казах, виж сега, ако сега изкарам примерно 5.50 за срока, нещо е такова от този сорт, значи ти можеш да ми имаш доверие и можеш да ме пуснеш да отида сама. Защото аз няма просто да ти кажа, аз ще правя това. Аз ще седна и ще ти го докажа, че мога да го правя, че мога да съм независима. Mm-hmm. И на края на годината ми бяха супер оценките. Тя беше такава, еми добре, виж. Разгледах къде има такива училища. В Пловдив има едно, що ми искаш толкова много, ще пусна да отиш да учиш. Аз си казах, смяна в плана, искам да ходя в София на X-Factor. Изненада. Шок и ужас. И тя беше така, what the fuck, какво ще правиш в X-Factor? Ти никога не си пяла поп, ти не знаеш английски, какво ще правиш там? И аз бях такава, girl, chill, fake it till you make it. We're gonna pretend that we know what we're doing. И общо взето беше на голям претендинг, че знам за какво става въпрос. Бях подала около 200 песни за този кастинг. Дони ми разказва сега, че като е видял колко песни мога да пее, си е казала, еле, това му обича, просто всичко можеш да изпее, каквото и дадем, тя знае 200 песни репертуар. Гледай, какво става, такова нещо не сме имали в формата. Знаех една. А добре, ако ти бяха казали нещо така от... Еми, просто ги учих всяка седмица. Аз осъзнах, че тези хора, понеже за мен беше една голяма шега, цялото ми участие... Да, аз го приемах за като... Проба грешка. Не, като... Как да го кажа? Една платформа. То... Използвах платформата, както и тя мен, по най-подходящия начин. Аз исках тази платформа да ме направи видима за различни хора, които могат да ме вземат за различни проекти за изкуство. Дали ще актьорско майсторство, дали ще моделство, дали ще певческата ми кариера. Това беше ясно, че беше първото нещо, което искам да занимавам, но все пак, каквото и да било, ще ме направи видима за тези хора, да знаят, че аз съществувам, аз да се заявя, да кажа, ето, вижте ме, тук съм, вижте ми лицето, харесвате ли ме, добре, искате ли да работим заедно, и аз да мога да започна някаква кариера тук в София, каквато и да била тя. Чак когато стигнах на концертите, осъзнах, че аз съм с някакви супер добрите, номер едно конкурсни певци в цяла България и че тези хора знаят тези песни, са ги учили 10 години примерно. Само една песен са пели. Примерно, не знам, дай някаква песен на Уитни Хюстън. Пели са една песен 10 години и сега отива да ти я представят на първия концерт. Аз на първия концерт се уча как да говоря на английски и там едва разбирам какво пише, ама ще го науча с повторение. И всяка седмица за мен беше голям struggle да оцелея. Голямо учене беше. Бях супер много, супер фокусирана върху това. И някак се стигнах до финал. А как ти се отрази на теб самата участието ти в X-Factor? Еми, беше доста тежко. От гледна точка на това, че пак ти казвам, аз не знаех английски. Седмица за седмица да учиш някаква нова песен, да влезеш в стилистиката, беше доста сложно за мен, защото аз и много време ти отнема, за да можеш да запомниш всички тези неща. Едновременно снимаш интервюта, ходиш навънка, хората постоянно те разпознават, балансираш между двете неща. Макар че аз никога не съм дала голямо... Не съм отдавала голямо внимание на известността. За мен това е фактор, който последва от нещо друго. Mm-hmm. Изхожда от това, че аз пея и съм певица. А промени ли се отношението на хората около теб към теб, когато... стана известна? Променило се на тези само, които не ме познават. Но аз на такива, които не познават бегло, не съм им дала никога голям достъп до мен, така ли иначе. Така от твои приятели да си усещала, ами тя сега промени се, вече не ни търси и такъв не. Тип?
Не, аз съм дева и общо взето един ден съм много на кеф да се видим, другия ден директно не ме търси. Свикнали са? Няма ли ти отговоря на съобщението? Да. И са свикнали. Те знаят, че съм такава. Просто някой ден ми се занимава, а друг ден изобщо не ме занимавайте с телефони, с писанки, с неща. Искам съм си сама и да си правя нещо мое си. И така съм вглъбена. Много съм вглъбена в нещата, които правя. И това е хубаво. И то и заради това си на такова ниво, защото по този начин се прави. Очевидно, пример. Да. Явно това е разковничето, че трябва наистина си... Постоянен. И малко маниак да си в това, да, което правиш, да имаш такава страст, че то да те привлича толкова силно. Да, може би наистина страстта, желанието за това. Да. Сега, ако ти бяха казали, стой всеки ден по 10 часа да учиш английски... Познавайки се достатъчно, съм инатлива в това, което желая да постигна. Не говоря за човешки взаимоотношения, а говоря за да изисквам от себе си. Mm-hmm. И ако трябва да по 10 часа да уча английски, ми ще го уча. Общо взето. Нямам страх от работа. Знам, че това нещо ще донесе нещо добро за мен. Ще мина през болката, през това да е неприятно, през мрънкането си дори, смисъл ще си кажа, млъквай, няма да се оплакваш, ще работим сега. И ще го изтърпя, и ще работя, но в крайна сметка ще се постигна това, което искам. Интересно ми е майка ти как гледа на продукта, който е създала. Че нейното дете се превърна в бранда Дара. Ами, тя едва ли все още може да ме вика като някакъв бранд, макар че е доста време около мен. И тя си живее в София, така че тя е постоянно около мен и знае за какво става въпрос. Но не знам дали може да ме разграничи едното от другото. Ти каза за по-малката ти сестра, тя как реагира на това, на еуфорията? Хората, така, нейни приятели сигурно се вълнуват това, че... И това не мога да ти отговоря много точно. Мога ти кажа, че баща ми, примерно, много я забраняваше, като беше по-малка, защото има предвид, че аз когато влязах в X-Factor, тя беше на 5, да кажем. Тя беше в много голяма еуфория. Ходихме заедно по магазините, примерно аз я водя в мала, защото тя вече, аз съм голяма и тя е голяма и отиваме до мама. Аз на 16-17, тя на 6, примерно, и я водя в мола и тя... Аз питам, извинете, колко струва тая шапка? И тя застана до мен и каза, пък сестра ми е Дарина Йотова от X-Factor, познаваш ли с нея? това е кака ми! Моята кака! и аз бях така през цялото време, спокойно. Chill out, girl, it's fine. Нали, не е нужно всички да знаят коя съм, за какво става въпрос. И в последствие баща ми беше такъв, няма да кажеш на приятелите ти, коя е сестра ти, няма да си пускаш камерата на видеокол, няма да не знам си какво. И тя там се е научила и знае, че нали, трябва да ми пази privacy-то по някакъв начин. Не, ама е толкова сладко. Но аз много се зачудих в един момент, в който не знам преди колко години, примерно преди 6 години, бях ходила в един мол във Варна и тя вече беше станала на 10. И свърших си участието и много крещяха Дара публиката, при което аз чех през страни. След това и страни ме гледаше е така. И аз, да мен беше супер страна, съм така, Моника, защо наред ли е, какво ставаш, то ме гледаш така, това е малко стряскащо чак. И тогава осъзнах, че за нейната глава по съвсем различен начин стават нещата. Че аз съм реално кака и обаче навънка, че хората супер много ме искат и ми крещат името и тя някакси не можеше тогава да отдели двата образа. В смисъл, знаеш, че съм Дара и сестра и едновременно с това нещо. А в момента вече напълно тя е достатъчно голяма да разбира какво се случва около мен. Аз се бях притеснила не само за този момент, но и за това, че около нея могат да се навъртат хора. Само заради това. Да, абсолютно. Само заради интерес към мене и много пъти се минава през това главата си, колко е гадно всъщност и нали, съм се притеснявала за нея.
Добре, а вие всъщност оставате ли си все така близки? Говорите ли си точно на тези теми? Ето ти казваш, споделила ли си, че може около нея да има такива хора, да внимава на кого се доверява? Даваш ли така чисто сестрински съвети, момичешки разговори? Надявам се сега, пак като се видим някъде покрай Коледа, да може да си говорим, макар че тези неща ги знае вече. Не ни остава време да се чуваме колкото и да ми се иска на мен, защото аз съм постоянно някъде. А тя в момента вече е голямо момиче. Да, тя е ти. С приятелки, приятели, заобщо е... Да, тин. Аз помня, просто това е много забавно, че аз знам на нейните години аз каква бях и... И виждам тя каква е, тя много скромна и възпитана и аз съм така, вау. Какво е можело да бъде от мен, нали? Но... аз бях тотална противоположност на нея. Супер лудо, шантаво, постоянно говорещо с всеки се запознавах през цялото време. Нямам фейс, но много исках да... Любимото ми нещо беше да говоря с хората, всъщност. И на мен също. Виждам колко сме различни. Много интересно. Всеки минава покрай пубертета по различен е, начин. Така е. И на тебе ли ти си говориш с хора? О, аз с всевъзможни хора се запознавах непрекъснато. Отивам, дърпам ги. Здравейте, аз съм, да кажем, случвало ми се в автобуса, пътувам с майка ми и минавам и обикалям по седалките. Казах, че съм кондукторката и искам на всички да им видя билетчетата. И такъв тип неща. Просто аз бях човек изключително контактно дете. Да. Разбирам напълно. И да, добре. Сега, освен музиката, е на лице и друга любов. А, окей. Викам си, какво ще кажеш? Да, чудех се просто как да го подхвана. Не е тайна, че си сгодена. Малко по-рано в началото на разговора ни каза и че предстои сватба. Да. Я ми кажи... Променят ли се човешките взаимоотношения, когато пристъпиш към такъв тип по-сериозна крачка в една връзка? Човешките взаимоотношения? Между партньорите. Не... Става ли по-напрегнато, по-изнервено? Хората, нали, казват едва ли не, че брака убива любовта, страстта, емоцията, потиска по някакъв начин. Може би те не могат да съхранят връзката си или се насъбират различни неща пред тях като напрежения. Аз още не съм изключила брак, да мога да ти отговоря. Нищо, то годежа е пак първата крачка към това. Ами не, всъщност ако се разбираш добре с човека, ако се разбира добре и преди, ще се разбереш добре и след това. Може би един от тия проблеми, за които те говорят, е да не започнат всички малки жестове да се смятат за даденост. Това според мен е много важно в връзката. Когато някой ти направи кафе сутринта, да не го взимаш за даденост, да си такъв... А, окей. Да. Но да го оцениш, да кажеш много ти благодаря за кафето, че някой се е сетил за мен да ми направи кафе. Колко хубаво. Тия малки неща не трябва според мен да стават даденост в една връзка и трябва да се оценяват. А добре, вие как? Всъщност от колко време сте заедно? Почти 3 години. И как да си формулирам въпроса, за да ме разбереш по-правилно? Нещата като в началото ли са след течението на тези 3 години? Аз винаги съм се чувствала с него, съедно се познавам преди това. И никога не съм имала страх да се изразя, да покажа коя съм. Напротив, винаги съм се чувствала много свободна, много истинска, в правилните ръце, много спокойна и някак си още от самото начало усетих, че имам това е разрешение се едно от негова страна, нали не, да. Не писмено или говорно, но разрешение чисто енергийно, че мога да се отпусна и че тук е окей да се отпусна в неговите ръце. И някак си смятам, че при повечето хора настъпва това на малко по-късен етап във връзката и тогава те казват, ема не е толкова също колкото преди. Естествено, първоначално като срещнеш някой, със сигурност
превъзбудата ти за това да опознаеш човека много по-голяма, но в последствие ти можеш да го опознаеш дълбочина и да намериш още по-красиви неща, които преди не си виждал, защото те не се показват на повърхността. Mm-hmm. Те се показват по-дълбоко в нас. И тъй като сме на темата за сватбата, аз така горе-долу разбрах ти на гласите, но малко повече да ми разкажеш за самия годеж, за моето предложение, очаквано ли беше. Ти направи цяла песен за събитието, но така малко по... Ами, за мен беше очаквано, да. Аз даже си направих ногтите деня преди това. Някакси за мен бяха ясни всички знаци, които ми се даваха и не знаех къде ще бъде със сигурност. Ние всъщност се изгодихме на голямата Буда в Тайланд, който беше доста красиво място, много силно, енергийно, впечатляващо. Мисля, че беше най-правилното място, което може да ми предложи брак, защото точно там исках да манифестирам за цялата си година, която включва не само професионалния ми живот, но и личния ми живот. И някакси... Ако той не ми беше предложил брак, всъщност аз ще да му предложа, така че... Наистина ли? Да, даже ми купих пръстен за рождения ден, огромен пръстен на една... Уау. На някаква животно глава. Мисля, че беше... на пантера или на леопард, примерно, нещо такова. Някакъв доста ексцентричен пръстен. Обаче, понеже рождения му ден се параше с нашата почивка и аз казах, добре, сега той, ако не ми предложи, аз ще му предложа на рождения му ден. Но да. Много смело. Той... защо? Да. Мен изобщо не ме е страх от такива неща. Някакси... Но ти си била... Да, в нищо не трябва да имаш страх в себе си. Този страх не съм само да ни пречи. Какъв е този мръсен враг в нас? Трябва го изхвърлим. Крадеца на мечти. Да, не заслужава пространство тук. Между никакви взаимоотношения трябва да седи този страх. Е, знаеш, в крайна сметка ти си била готова, подготвена. Да. Искала си го. Да. Било е, нали, взаимно. Добре, самото видео, как пък изсценировка ли беше? Как фанах ти точно този момент? Ами, ние бяхме с наши приятели. Той всъщност ми каза, предишната вечер ме беше подготвил и ми беше казал, сега като отивам на голямата Буда, бях чул, че ако се затвориш очите и три пъти си пожелаеш нещо, то може да се сбъдне. И аз изобщо не се очудах, че той никога няма го каже това нещо. Ма такова, абсолютно никакъв шанс, по-скоро раваш съм така, ето... Тук трябва да си пожелаем нещо три пъти. То сега ще се случи. Той е доктор, който, нали, човека е учен. Изобщо няма такива магически алабала неща ще се случват. И ме беше подготвил. Няколко пъти подред ми го беше казал. Като им там ще си направим желанието. Като им там ще направим желанието. И докато си правих аз моето желание, той вече беше паднал на колене и аз се обърнах просто и видях три камери срещу мен и бях така... окей. Сега трябва да го играя очудена, изненадана. Да, да. И така, леко играх. Значи, все пак в отношенията ви има баланс. Ти казваш, той е човек на науката, ти пък си по-спиричуал, така, настроена. Еми, то изкуството мисля, че води винаги до това да си много сензитивен, много с така отворено съзнание, постоянно да искаш да си... Е, не възникват ли конфликти по този начин, като сте толкова така различни? Той всъщност е доста креативен също. И там има много сензитивност. Но със сигурност, ако трябва да говорим примерно за енергия, аз кажа... вярвам, ако някой му каже, нали, вярвам в енергията. И той ще е такъв, какво имаш предвид? Кое точно? Много е общо казано, вярвам в енергията. Кое точно е то? Обясни ми го и там мога да има конфликти. Обаче, честно казано, аз съм се научила от това малка да приемам всякакъв тип хора и да не ги съдя за техните възприятия за света. Тоест, agree to disagree. Ако не вярваш, окей, аз пак мога да погледна зад това и пак да ти бъда приятел, въпреки че имам различни разбирания за някакви неща. А мечтайла ли си, така като по-малка мислила ли си за сватба? Не, изобщо, даже той ми беше казал, добре, ти какво си представяш за сватба? Аз бях така, нямам никаква идея, защото аз никога не съм си представила сватба.
Не знам как трябва да изглежда. Нямам идея какви са ритуалите, какво се прави. Примерно това с жартиера, никакъв шанс. Никакъв защо? Шанс. Е, защо? Защото... Е, като ще правиш сватба, прави като хората. Бе, глупости. Някой друг да си я прави като хората. Аз искам да я направя като на Дара сватбата. Няма да я правя като на хората сватбата. А, не знам, на мен ще ме много неприятно някой мъжа ми дори да ми се навре под полата пред някаква публика да ми изкарва жартиера. Не! Благодаря! Не! Бях такава страхотно е, но нека да го задържим за някъде друга ли това с жарчарчето. Но въпреки това си за брак. Да. Не си си... Смятам, че обаче едно от най-сложните неща, което можеш да направиш е да включиш брак. Не знам ли гледаш Diaries of the CEO, аз съм много зарибена. Има един определен епизод с един бракоразводен адвокат, който е уникален, супер генгста. И той обяснява, че всъщност това да влезеш в брак е по-скоро супер неуспешно, отколкото да е успешно. И че е много сложно да задържиш един брак, да бъде успешен. И в днешно цялата... време, извинявай, че те прекъсвам, все по-често го виждаме това. Не знам дали защото хората влизат много рано в брак, преди да се опознали, преди да знаят изобщо, че могат да живеят заедно и така нататък. Не или... от това. Смятам, че преди е имало някаква и морална бариера, доста голяма, доста дебела морална бариера, че това е абсолютно никакъв шанс ти да се разведеш, защото е срам за целият ти род, все едно това няма как пред обществото така. Докато вече тази догма я няма в обществото и може би заради това толкова лесно се разлюбват и се влюбват, се разлюбват и се влюбват пак. В смисъл, виждаме хора с времето по... ни е такова. Пет брака. Да. Какво правиш? Виждаме ги. Много добре. Не знам. Да. Нека да правят каквото искат като цяло хората. Честно казано, толкова много ме интересува личния живот на другите хора. Хората живеем в много по-свободни времена. Нека всеки да си живее живота както си иска. Писна ми някой да хейти той, защото има толкова развода, или пък он, защото пък изобщо никога не се бил женил в живота. Сетя, остите и хората правят каквото си искат. Всеки сам се решава за себе си как да го живее този живот и дали може да създаде една голяма стабилна армия с един човек. Армия? Ами да. Да. Армия. Готова ли си за етапа с армията? Hold on, girl. Първо имаме концерт да правим. Да, имаме. Първо концерт. Имате, имаме, аз ще го правя, я не знам. Да, няма ли да дойдеш? Ето ще дойдеш. Съжалявам, в Австрия съм. Какво ще правиш, Австрия? Пингвини ли ще търсиш? Той е супер студен. Какво ще правиш, Австрия? Пингвини? Не. Искаше ми се по принцип да съм в Лапландия, да търся елени. Но не. Така, ай, малко скъсих разстоянието. Малко, да. И аз исках да отида в Лапландия тази година, ама няма да и тази година. Нищо, до година. До година. Така, казваш за сега, да, концертите, кариерата да върви. На 28 ще имаш концерт. На 28 декември ще имам концерт. И е едно от най-важните събития в моята кариера, всъщност, защото аз съм правил само един концерт до момента. Това е втория, който правя. Това би трябвало да бъде хабитата на всеки един изпълнител, постоянно прави собствените си концерти. А ние ходим много по-често по участие, както знаеш. Тоест, нас не взимат назаем. Плащат ни хонорари и ние ходим на участие. Но съвсем различно, когато ти тръгнеш да правиш свой концерт, тогава може да се види и твоята фенбаза, колко реагира на теб, когато видиш, че някой решава да изкара собствения си джоб да си купи билет. Това е еха. Особено за страна като България, която тук хората нямат много култура да си купуват билети. Да. За мен показва изключително уважение към мен и моето творчество и работа, която върша да видя, че някой се взял билет за концерта ми. Много съм развълнувана. За първи път ще бъда с банда на сцената, което е супер различно от това, което аз съм чувала също като изпълнител за себе си. А за публиката със сигурност ще бъде доста интересно да чуя тази нова формация между музикантите, между танцорите. Толкова много хора на сцената ще имаш. Ще бъдем около 11 човека.
Така wow. че бая хора, голям екип, много интересни визуализации, нов прочит, нови аранжименти на повечето парчета, шоу, екшън. Не сте за него. Няма как. Все пак сме на концерт на Дара. Да, разбира се. Но някак си това ще направи цялата ми година доста по-щастлива. В момента, в който знам, че съм направила концерта, ще мога да се отдъхна и да си кажа, окей, тази година направих много голяма стъпка в моята кариера. Всъщност аз направих втория си самостоятелен концерт, той с група. Mm-hmm. Хората дойдоха заради мен. Това е много хубаво за един артист, така да го почувства в себе си, че е значим за някой. Така е със сигурност. Добре, а плановете ти за 2025-та какви са? Имаш ли вече такива някакви мечти и желания? Имам желания. Сега подготвяме турнето, което да бъде цяла България, само ще чуем точно кога да бъде, понеже все пак аз ще трябва да се организирам сватбата. Трябва да се случи все някога. И някак си работата, знаеш, че никога не спира и имам чувство, че аз от 10 години съм в едно кълбо от просто работа и работа. Но ще трябва да дам някакво време пауза, за да мога да организирам сватбата както трябва, а след това да започна и турнето. А как се представяш самата сватба? Голяма, луда или нещо по-скромно? Значи, първоначално си казах, малко по-скромно да бъде. След това, като говорихме с собственичката на мястото, където ще бъдем, ми каза, аз познавам един пич с хеликоптер, искаш ли да следеш с хеликоптер на сватбата си? Не. Не. Е. Не, ще видим сега. Е. Дара. Така ли казва? Не. Има време до тогава. Но представата ми е, че ще бъда с бяла рокля. Това знаем за сега. Добре. Гледам наистина цялата ми енергия да тя в концерта и да не завивам друга посока, тъй като с моето ADHD е много сложно да се средоточа. И накрая, смисъл, постоянно подхващам някакви нови неща, сложно се завършват старите, така че гледам съм фокусирана върху концерта, върху това, което ще се случва на 28 декември. Пак, каня зрителите да заповядат, каня теб да заповядаш. Ти разбраш се в Австрия, нищо да си пуснеш онлайн от някой, ще пусна лайв, тъй че ще гледаш. Докато гоня пингвините. Да. Добре, след всички тези казани неща, той въпросът ми малко се обезмисля, но как обичаш да прекарваш свободното си време? Какво е нещо, което така най-много те разтоварва? Ох, свободното ми време този месец специално е никво и се някакви примерно 3 часа, в които аз имам време да лежа и нищо да не правя. И това ми е най-голямото желание, когато имам почивка. Наистина да лежа и нищо да не правя. Някои хора ми казват, ама защо не разтоварваш с приятели? Защото аз нямам време да разтоварям със себе си, че да разтоварям с приятели. Нямам време кога да остана така да видя себе си как съм, как се чувстваш добре или си. Да следеш някакъв вътрешен разговор с себе си, да проведеш дали всичко е наред. Така че смятам, че любимото ми време, свободно време, което мога да използвам, е да просто да седя вкъщи и да правя нещо за себе си. Да си готвя, да си почина, да мога да се разпъна на дивана. Любимия ми диван, наистина дивана е уникално място. Да си пусна нещо, да си гледам и да разтоварвам. Добре, сега да те помоля, тъй като коледните празници наближават, както и новата година, и предполагам, че това евентуално ще ни бъде последната среща с теб за тази година, да отправиш едно пожелание към всички, които ни гледат и слушат, разбира се, за празниците, за новата година и е така от сърце нещо. Добре, пожелавам ви на Коледа да благодарите за това, което имате вкъщи, да благодарите за това, че имате семейство, може да го прегърнете. Как да кажа? Ще го кажа така. Хубаво е на Коледа да си помагаме, така че ако намерите подходяща кампания, с която може да дадете пари за благотворителност, направете го. Смятам, че тогава е един от моментите, в които трябва да сме най-благородни към всички, които нямат. Смятам, че на тия празници на тях им е много тежко и самотно, така че трябва да сме единни, да си помагаме и да даваме любов. На всички, не само нашите семейства.
Ами, мисля, че това е страхотен завършък на нашата среща с теб. Благодаря. И много ти благодаря, че беше мой гост. Също. И даже сега ще те помоля, ще те предизвикам, понеже аз така от толкова много неща, които имаме в последните дни, не можах да се подготвя с едно музикално предизвикателство към теб. О, не, аз не искам музикално предизвикателство. Но пък... Ето, не, виж, супер, супер, добре. Ами, сега те предизвиквам да направиш едно закриване тук на нашата среща. О, наистина ли? Да. Дами и господа, благодарим ви, че бяхте заедно с нас в подкаста на The Voice. Очаквайте, може ли да стана кол водещо? Да, заповядай. Това ще бъде много яко. Очакваме ви отново и другата седмица, където наш гост ще бъде... Тит! Добре, окей. Ако познаете кой ще бъде следващия гост в нашето предаване... Ще спечелите мъж на The Voice. И на Дара. Екстра. Yes. Това мисля, че е най-гледания подкаст. Айде, let's go. Най-коментирания. Ами да, за това коментирайте, харесвайте, абонирайте се. Хич не ме бива с тези неща. Купете си билети за концерта ми, мен не бива. Продължаваме. Ето за това ще си ми ководища, да. Или аз на теб, не знам то. Как ще се... Ей, така, блечките. Супер. Тандем сме. Екстра. Благодарим ви много. Имайте прекрасни празници и се обичайте. Така е. The Voice Cast с Мари Никол.